брак и през 2012. Няма спад на сватбите заради поверието, че семействата няма да са успешни, ако се направят в високосна година. Двойките решили да минат под венчилото през 2012, не се притесняват от факта, че годината е високосна. Въпреки това, повечето залагат на среброто, което е задължително за високосна година. Някои държат да има сребристи елементи, като пръстените на ръката, подаръчетата на гостите, за самите салфетки, пръстените по този начин. А други казват, не, аз искам да ми е цветно. Илияна е сватбен агент от 3 години. Вече има заявена сватба за 2012. Смята, че суеверията са глупост, която не може да попречи на любовта. Ако имаше такива суеверия, които трябва да се спазват, църквата не би разрешила такъв брак. По-голяма част от младите двойки, младоженците, те сключват граждански и църковен брак. Робуването на суеверия не само, че създава излишни нерви, но може и да обгорчи сватбения ви ден. В своя опит Илияна се е сблъсквала с различни предразсъдъци, най-често от страна на булката. Имах миналата година една много... Те по принцип всички са сладки, но едната не искаше той въобще да види роклята и дори да опише как е. И тя си купи една рокля. Случайно той е видял в гардероба и тя е смели. И все пак има суеверия, на които младоженците вярват, като например това, че една булка трябва да има нещо синьо, нещо назаем, нещо ново и нещо старо. Така че, ако робувате на митовете, то поне се забавлявайте.